Добър вечер, уважаеми зрители на 7-8 ТВ. Вие сте с предаването Вечерта на госта, който избираме заедно с моите колеги или пък вие каните. Гостът тази вечер е една изключително талантлива и нестандартна личност. Той е роден през 1964 година в Русе и е посветил целия си живот на музиката. В кариерата си има стотици песни, десетки награди от международни фестивали и от България. През последните години стана популярен най-вече с ироничните си песни, с артистичните си превъплъщения. За мен е огромно удоволствие да ви представя Деян Неделчев, по-известен на широката публика като Икебанът. Деян, здравей! Много ми е радостно, че съм с такъв шоумен, актьор и водещ. Ти си едно явление и за мен е щастие, че съм тук. Благодаря много. А това са три албума, които ти подарявам от моя дискография. Нямат кутийки, ти си купиш. Да, добре. Супер. Благодаря много. Ами хубаво започваме с подаръците. Как се чувстваш в тази идиотска ситуация, в която са поставени всички артисти в момента? Не само артистите, но като че ли... Сега, може би лекарите, учителите наистина са на първа линия, но пък онзи вакуум, който се получи при артистите... Ние даваме храна за душата. Така е, но пък е много, много неприятно и когато нямаш срещата с публиката, когато очите, с които общуваш и точно тази емоция, която дават празен. Артистите е празен. Какво правиш сега? Нищо не правя. Аз съм като в една депресия в момента, честно. Когато не си на сцена, се чувстваш ненужен. Отритнат. Когато не си търсен, когато виждаш ситуацията колко е зле. И просто нямаш мотивация за нищо. Но това не означава, че съм се отчаял в никакъв случай. И имам си идеи, мисля си ги. Един ден ще изникнат след като всичко премине. Да, или може би някъде в по пътя, тук като още не е преминало, защото ние и с колеги си говорим, и с приятели, изведнъж като че ли изникват някакви идеи за ирония или пародия на някакви неща, които ни заобикалят. Непрекъснато нещо можеш и с черен хумор, и с много шантави подхвати да се захванеш и да го направиш. Имаме доста въпроси от нашите зрители. Сега е момента да припомним, че може, скъпи зрители, да задавате въпроси на живо към Деян Неделчев на адреса, който виждате изписан на екрана. въпроси.говорите.bg. Знаете каква е процедурата за тези, които следят предаването, за тези, които не знаят. Написвате вашия въпрос на адреса, който е изписан тук. Оставате телефон за обратна връзка, за да можем ние да ви наберем. И абсолютно наживо в ефир да зададете въпрос към нашия очарователен гост. Ако не сте оставили телефон или пък ви е неудобно да говорите в ефир, може да напишете въпроса. Аз ще го задам на Деян Неделчев. Аз винаги се сещам с страхотна усмивка за онези клипчета, за онази поредица от много ярки твои творби, които избухна и с Икебаната, и с гората, с Съчки събирам. Дъртака, Полянката, това, много. Това, да, това беше една така поредица от много силни, много ярки неща. Ти като че ли изведнъж реши да вкараш много ирония и много пародия и много емоция в тези неща. Как достигна до този момент? Защото пък предишните ти песни, предишното ти творчество е доста романтично, сериозно, а тук изведнъж вкара много това, в което, нали, и ние сме се впробвали и с кетчовете, и с такъв тип песни. Ами, тя и Икебаната провокира всичко. Всъщност, след като стана такъв бум, да, и откриха, тя по интернет беше открита, след толкова много години. Тя до година става на 20 години Икебаната. Да, да. И мислим да я запишеме на английски и на испански с моя брат. Така смятаме. Ние 20 години не сме записвали с брат ми нищо. Дано да го направим. Тя провокира и Съчките. Съчките пък ми дойдоха на сън, между впрочем. Аз на сън я измислих. Така ми дойде. Всички събирам, пречки намирам. Станах, записах я на едно видео, легнах отново и заспах. Като станах, всичко беше записано като идея. Ами,
Виждаш ли как се отваря понякога нещо отгоре и си идва? Аз го умея, вероятно, защото и съм малко или много съм шоумен. И... Така е, да, и ти винаги си бил и купунджия, и с душата на компанията, и точно така. Така, генератора на много от обичам нещата. Да провокирам всъщност. Да. Това също е... Ето и дупките, и ферма за сперма, какво и много се гледа нестандартните песента за гейовите лесбийките, нали? Знаеш да, тази песента? Да. Много се да, гледат тия да, работи. Провокираш ти се наистина и така... Обичам да провокирам, обичам да съм нестандартен и различен. Обичам да съм нещо, което да не е... Да не съм там в стадото, разбираш ли? Да. И затова... експериментирам. Не всичко, обаче е успешно. Някои от песните не стават хитове, други да, се получава. А има ли някаква граница на провокацията? Има ли, ти слагаш ли си някаква бариера, докъде може да се стигне или просто пускаш въображението си и навиваш, пренавиваш дори понякога пружината? Е, понякога прекалявам, вероятно. Някои казват, че прекалявам някъде с някои песни. Но аз пък не виждам къде точно. Просто някои се кефят, други казват... Ако как са, може такова нещо? Моралистите, или е срам, примерно, да. Винаги ще има хора, които ще те плюят и няма да са доволни, но в крайна сметка различните хора пък дават нещо, цвят някакъв. Друга боичка в цялата палитра с всичките кръпчета. Не може всичко да е черно и бяло, да, или синьо, или червено. Сега имаме въпрос от наш зрител. Да. Нека да го видим на екрана, скъпи колеги. От Стефка Генова. Защо човек като тебе, който е изпял прекрасни песни като Обич за обич, стигна до там да пее от икебана дървесата ги боли? Съжаляваш ли за това, че след тази песен стана известен като Деян и Кебанът? Ето, ние тръгнахме съвсем емоционално и случайно в тази посока. Виж нещо подобно. Питай Стефка. Не, аз никога не съм съжалявал за това, което правя. Обич за обич е 31 години хит. Тя винаги ще стане класически хит. Няма от кого да се срамувам. Аз не се срамувам от творчеството си. Не смятам, че трябва да се срамувам от икебаната и от съчките, и от дъртака, и там всичко, даже и политическите песни, които правих за Корнелия Нинова и Бойко Борисов. Не виждам от какво да се срамувам. Това е друг период на моето развитие. Какво да, толкова има? Ти се променеш. Аз дори продължавам да правя много стойностни, както казвам, много сериозни песни. Не съм спрял да ги правя. Но факт е, че те не ги гледат и не ги слушат. Аз не съм спрял да правя такива песни. Има ли някаква форма, някаква малка форма на протест понякога в тези провокации? Разбира се, аз непрекъснато протестирам срещу всичко. Също начина, по който живеем. Ние не живеем здравословно в България, в много отношения. Аз съм един, как да кажа, човек, който непримерим с много неща и гледам да го изкажа със своите песни, дори с тези иронично-саркастични. Аз много често самоиронизирам себе си, защото не смятам, че не съм се взел на сериозно. Това е най-тъпото нещо, да се вземеш на сериозно. И мисля, че съм го показал не само в клиповете, аз и по улиците съм си един много нормален и такъв човек. Обикновен. Хората си ме спират, аз много говоря с хората. Нямам кола, пътувам си с трамвай, тролей, с влакове. Навсякъде съм познат и много добре прият. А какво си говориш с хората? Какво разбираш, когато си общуваш с тях? Какво ги боли в момента? Кое е онова, което не приемат? Или онова, което си мечтаят и искат да има? Забелязал ли си? Тъй като аз също общувам с много хора и в някаква степен малко или много ние популярните личности, уважаеми зрители, сме като ходещи малки социологически агенции. Можеш да направиш някакъв извод от това, което си говориш и общуваш с хората. Твоите изводи какви са? Хората искат да живеят спокойно, да има достатъчно пари, смисъл да не се стига до съществуване и оцеляване, да имат пари за ядене, да имат пари за пътуване и за почивки. Нещо, което е нормално, не става въпрос за някакви въртолети и някакви космически одисеи. Да.
и искат спокойно да живеят. Искат един спокоен живот без стрес. Стресът убива всичко, но за съжаление ние го нямаме. Ние искаме непрекъснато да имаме един хубав стандарт, хубав начин на живот. Стандарта ни трябва да е висок и трябва да се повишава, но за съжаление някакси не успяваме да го направим това нещо. И затова хората бягат навън, защото с тези малки заплати няма как да оцеляват. Хората искат да живеят нормално. Това е. Всички това искат... е извода от социологическото проучване. Да, кой ще бяга навън, тя толкова ни е хубава страната. Аз пътувам много често. Тая година съм обиколил цяла България. Родопите, Дунава, Черноморие, насякъде. Има гостенин от Испания. Искам да ти кажа, че той беше и е ефтино тук за чужденците. Да. За нашите просто приятели, живеем които добре. Идват... Живеем като чужденци тук, българите, разбираш ли? Да. Затова хората ни са щастливи. Ето виждаме в момента и откъси от ироничния ти клип към слънчицето, Бойко Борисов. Бойко, да. Напоследък имаше и доста протести. Хората в един момент казват, че не искат повече да живеят по този начин. Те продължават. Твоето отношение към нашия политически елит какво е? Ми трябва промяна вече. Много голяма. Трябва да се промени нещо, защото всичко е зациклило. Във всички сфери и области, като да. Че ли? И според мен промяната е въпиюща. Дано до година да има такава промяна. Нещо много да дойде. Да, дай Боже, защото някакси се движим по инерции, като че ли абсолютно изтърваме. 31 години демокрация, какво се промени чак толкова много? Абе, промениха се доста неща, но ми се струва, че можеше България да бъде в групата държави, като Унгария, като Полша, като Чехия, които да дори бъдат, Словакия е много добре. Словакия е много добре. Много добре. Словения, ми Хърватия колко е добре. Да, пък хърватите, ето, например, те са около 2 милиона, т.е. те са доста по-малко и от нас, а успяват да си оправят къщичката, но тръгнахме към сериозните теми, може би ще се върнем по-късно в разговора към тях, да няма как. Няма как. Скъпи зрители, напомням ви, че може да изпращате вашите въпроси на нашия адрес, който го виждате, въпроси.говорите.bg, но сега нека да се свържем, защото има зрител на телефона. Добър вечер, здравейте! Кой се обажда, откъде се обаждате и какъв е вашия въпрос към Деян Неделчев? Добър вечер, казвам се Емил Лопарски. По принцип се познавам с тебе, Камене. Едно време беше продуцент на една група, един проект музикален. Както и да е, няма да говорим за това. Въпросът ми към Деян е следния. Как си композираш песните? Абсолютно сам? И ако сам, свириш ли на някакъв инструмент? Също така, ако можеш да разкажеш за работата ти в Испания. Добре. Благодарим за този въпрос. Сърдечно ми не благодаря. Като малък с моя брат свирихме на акордеон 3 години, бяхме отличници. Това беше много отдавна. Но престанахме с акордеон. Отдавна, колко да е отдавна? Много, ние бяхме много малки. Между първи и трети клас. Това е било много отдавна. Аз съм забрал да свиря на акордеон, но бяхме много добре. И отличници, по солфеж, по всичко. Така че сме нотно грамотни. Сега сам си композирам песните, особено тези саркастично-ироничните. Сам да. Ги композирам. Текстовите обаче не ги правя аз. Имам приятел, с който работя, сценарист и режисьор на клиповите ми, Валерий Станев. Той е базиклията, той ги прави тези неща. Да. Повечето. Не всичко, но повечето неща той ги направи. Сега, ако на мене ми додат такива идеи, като в гората всички забирам, аз съм я направил и текста и музиката. То ме провокира от някъде. Да. Но сам ги измислям, записвам ги на телефона си, примерно, или на видеокамерата. Междувременно на екрана върват и снимки от периода, за който ти говори с брат ти, с майка ми. С майка ти. И така. В онези години в Русе. Ето и тук акордеон се появява. Панагюрските колонии, там панагюрски колонии 71. Това е с моята баба и братовчетка ми в Велико Търново. Това е във Вършец с моята другата баба.
Ето тук колко се, да, колко се, да, това е братовчетка, приятели, които тук на колко си години? 2, 4, 6, 8. Поне 8 години съм там. 8 сестички гледам. Сериозен човек. Добре, продължи да отговорим на Емил на въпроса за композицията и за сътворяването на песничките. Но работя и с много композитори през годините, като Тончо Русев, Морисела Джем, Кайгашота Гасян, Пламен Велинов, Красимир Геломезов. Много техни песни съм изпял. Много обичам да пея песни на композитори. Но когато сам си композира песни, не ви казвам, записвам си ги на телефон, после отивам при Пламен Велинов или при Краса Геломезов и им казвам, ето това е парчето. И те почват, аз почвам да пея и те почват да налучкват хармонията, защото аз не свиря на никакъв инструмент. И така, като налучкаме хармонията, тя ми е и в главата, после правим и едно демо. Аранжимента се да, добавя. Съответно, да, съответно. Да, и така. Излиза готовата. Доколкото знам, Лиса Стейнсфилд е така. По подобен начин работи. И Марай Кери, доколкото много певци знам, че не свирят на инструмент, но пък в главата им е музиката. Да. А за периода ми в Испания, на Канарските острови, да, много любим период, период, който много обичам да искам да се върна отново, да живея, да работя там, да, но там съм работил като в трибут по почет към групата Bee Gees. Аз правих с двама колеги Bee Gees шоу в различни хотели на островите Лансарота и Фуертевентура. Искам да ви кажа, че сме имали по 5 биса. Побъркахме всички чуженци, защото ние точно като много оригинал. Като оригинала ставаше всичко. Много често британци идваха при мен и казваха, ти правиш Байгип по-добре от него. Tragedy! When a feeling's gone and I can't go on, it's tragedy! La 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 hard to bear with no one beside you, you're going nowhere. Велика група. Велика група. А имат ли още много фенове? Винаги ще имат. Независимо, че тези трибюти за нашите зрители, които не знаят, това са концерти в памет и в чест на велика група, велик изпълнител. Това са музиканти, които са оставили такова голямо музикално творчество и толкова много хитове, че няма как. За съжаление, в момента и там няма, хотелите не работят заради COVID-вируса, всичко е затворено, но дано един ден всичко да се отвори пак и да се започнат такива музикални шоу. То не е само трибути към Bee Gees, има това, и към Платър с групите, към Елвис Пресли, ако щеш, към Абба, към... Да, към, разбира се, към най-популярните изпълнители. И много-много се търсят, много се харесват, защото те са оставили голямо творчество. Хитове. Така е, и до голяма степен големите курорти и големите туристически комплекси в ентертеймент частта си наистина наемат добри световни музиканти, които да правят така, както и вие с твоите колеги от Испания сте правили тези трибюти. Но наистина вирус е жесток. Аз пък, тъй като имаме доста зрители, които ни гледат в чужбина, наскоро се чух с наши приятели, които живеят в Лас Вегас. Там, например, той е заприличал наистина на един призрачен град. Няма нищо, просто да. Прилича на Слънчев бряг през зимата. Нали, така както и Слънчев бряг е копиран от него, но за това... Не се очудвам. Казах Слънчев бряг и се сетих за Златни Орфей, но за това ще си поговорим след малко. Сега нека да видим, имаме един въпрос от наш зрител, нека да го изпишем на екрана. Това е от Христина Вълкова. Най-напред искам да кажа на господин Неделчев, че е уникален и неповторим. Той е най-смелият български изпълнител. Искам да му пожелая много творчески успехи. Моите въпроси са: с кой изпълнител би желал да направи дует? Би ли изпълнил част от песента Думи? Сънувал ли е скоро мелодия, идея за песен? Коя е най-голямата му мечта? Аз предлагам обаче, уважаема Христина, да отговорим на тези въпроси след малко, тъй като идва времето за прекъсване. Реклама. Точно така. И за нашите анонси за следващите предавания. Напомням ви, че може да изпращате вашите въпроси. Деяне Делчев е тук в студиото. Ще ви отговорим с вас. Ще се видим само след малко.
Вие сте с вечерта на, уважаеми зрители, вечерта на, тази вечер е вечерта на Деян Неделчев. Напомням ви, че може да изпращате вашите въпроси на изписания адрес, който ви виждате, въпроси.говорите.bg. Напишете вашия въпрос, оставете телефон за обратна връзка, за да можем ние да ви наберем и абсолютно на живо в ефир да зададете вашия въпрос към нашия гост. Ако не сте оставили телефон, може да напишете въпроса, а пък аз ще го прочета от екрана и нашият уважаван гост ще отговори на вашите въпроси. Прекъснахме да. На въпрос, т.е. те са даже четири въпроса да. На Христина Вълкова. Да отговарям. Нека да започнем да отговорим на Христина. Значи с български колеги имам дуети вече над 40 дуета с различни изпълнители. Някои от тях мога да ги изброя. Емил Димитров, който ми беше и голям приятел. Аз съм, може би, един от малкото певци пял с него и дуети имат. Ние сме само двама. Богдана и Маргарита и аз, които имам и дуети с Емил. Петя Бойклива, с Ване Костова, с Орлин Горанов, с брат ми има много дуети, с един италянец, Джани Нерис, който направих албум от 93-та година. Може и, ако искаш да отговаряш и на Христина, може и към камерата, не, добре. Да, защото тя е там, както и нашите зрители. Много, с много колеги съм направил дуети, но ако трябва да правя дуети с други колеги, то са, например, с теб бих искал да направя един дует. Защо не? С Марио Скуркински, който много харесвам също. Той на времето пееше сега. Да. Сега малко, доколкото... И ти пееше също. Аз също, да. Ма може, ето, това е идея. Ето, да. Може нещо да се... И то в... И точно може да се измисля нещо в саркастично-ироничния... Добре, аз ще го измисля. Добре, окей. Ти ще одобриш текста или не. Добре. А с чужденец бих искал, с чужденци също искам. Аз съм правил с Джани Нери, един италиански изпълнител. С Стиви Уондър, това ми е кумира. Представяш ли си един ден аз да направя с Стиви Уондър? Много, но това е като една мечта. Да. Ако някой не запознае, така нататък. Сега, какво е другото? Били изпълнил част песента Думи. Думи ми е първия голям хит, първи официален хит от 1988 година на Тончо Русев. Това ми първият голям хит и от Тончо. И по стихове на големия поет Петър Карангов, който вчера имаше рожден ден, да е жив и здрав. И наистина това е една много скъпа песен, която аз бих сега изпял малко от нея. Да, с най-голямо удоволствие, понеже нашата ето, зрителка... Петя Тончо. Пък ето тук имаме голямата легенда на българската музика Тончо Русев. Има много хитове Тончо Русев. Много. 5-6 големи хита имам от Тончо. Обич за обич, като Лъвовете, Думи, Колко си хубава, Господи. Не искам да изреждам. И поне 18 песни съм записал от него през годините. Думи. Снегове и води тичащи, бързо, бързо ще ги изтрият. Ще остана тогава, ще остана самичък там, където сме били ние. Това е Думи, песента, която поиска момичето и моят първи официален хит. Сънувал ли е скоро мелодия, идея за песен? Да, сънувах и си я записах. Нещо много мелодично ми излезе пак на сън. И си го записах на телефон и ми седи в компютъра. Сънувах. Как го записваш? В момента ставам, ставаш тряскам се. И го записваш на войса или на... Да. На телефона на запис. На видеозапис. Или направо на видеозапис. Записвам го и лягам пак да спя и го забравям. Да, и на сутринта е готово. Така понякога стават идеите хубавите. Всякакви. Голямата мечта, която Христина преди малко спомена за... Да пея на фестивала Сан Ремо. Любимия ми фестивал след Златни Орфей. Златни Орфей, естествено, вече го няма. Много искам да един ден да пея на фестивала Сан Ремо. Дано един ден това да стане. Аз много от моите песни почнах да ги превеждам на и италиански, и на испански, и на английски, и започнах да ги записвам. Така че за това ще е хубаво да имам един добър менеджер, който да ми открие и да каже, айде, ще пееш с... Заповядайте на Сан... От италианската музика, от италианските изпълнители, изпълнителки и групи... Които са ми любимите. Следиш ли какво се случва? Имаш ли? Да, имаш ли любими? Много кои любими има. Да. Любимката ми е... Една от любимките ми е Джорджа.
това е италианската Уитни Хюстън. Тя спечели Сан Ремо преди години с песен на Ерос Рамацоти. Коме са Прей. Също песента Да Соли Де Дзуро. Втора награда. Тя има няколко награди. Лаура Паузини, Андрея Бочели, всички са тръгнали от Сан Ремо. Имам групи, които много обичам италиански, като Пух. Скоро един от членовете на Пух почина онзи ден. Бог да го прости. Рики Еповери, изпълнители Албано, Румина. Това са певци, които, с които аз съм израсъл през годините. Джани Моранди. Обичам италианската музика. Обичам фестивала Сан Ремо и дано един ден Златния Орфей да бъде възроден и да стане нещо като Сан Ремо. Да си поговорим за Златния Орфей. Имаме снимка, може би нашите зрители със сигурност твоите фенове знаят, но за тези, които не знаят, през 1993 година те печелиш голямата награда. И първа награда. С това е песен на Хайге Шота Гасян. И на Недялко Йорданов. Посвещение. И първата награда взех с моя музика, Обич Блян. Ето тук съм с Хайго. А на следващата година спечелях отново първа награда и втора награда, пак на Златния Орфей, 94-та. Така че от Златния Орфей имам 4 награди. Да. Много. И пак с Хайго, защото взех ми първата награда. Къде? Това е с Ани Върбанова, голямата моя приятелка. И тя е носителка на Златния Орфей в конкурса за певци от 77-ма година. Голяма певица, да знаеш, няма такава певица. Имам 4 дуета с нея. Това е в нейния дом с статуетката. Нейната, защото аз нямам статуетка. Статуетката по принцип се дава на композитора в конкурса за българска песен, а ако си участник в конкурса за певци, вече ти получаваш статуетката, както тя е получи през 77-ма, когато и Роза Римбаева, тогава беше безпрецедентен случай, взе Златни Орфей. Тогава беше двоен Златни Орфей. Бяха дадени два Златни Орфея. На Ани и на Роза Римбаева. Въобще, историята на Златния Орфей е, да ще да кажа, документален филм, но може и, скандал, и да е игрален. И може да през всичките години, каквото се е случвало. Ще се върнем към темата за Златния Орфей, понеже искам да те питам. Видях в първата снимка и Емил Димитров, ти спомена, че си имал големи приятели, приятелство с него, но нека сега да дадем възможност на наш зрител, който е на телефона, да зададе въпрос. Здравейте, кой се обажда, откъде се обаждате и какъв е вашият въпрос? Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер, Даяни. Добър вечер, Камине. След джаз си в самата мрежа, любимо научавам много неща, които пуска за известни личности. Имам благодаря. Моля. Искам, Даяни, да те питам, ще правиш нещо по-велико от екипаната да бъдеш запомнен, например, като Емил Димитров. Аз като Емил Димитров няма да стана никога, защото той си е легенда. Това е най-голямата българска легенда. Какво значи дали ще правя? Аз продължавам да правя. Аз казах и на Камен, че продължавам да правя много сериозни неща, които, за съжаление, не се... Мен не ме пускат по радия, честно казано. Аз не разчитам... Популярността ми не идва от радията, тя по-скоро в интернет. Много хора ме гледат в интернет. Не знам дали ще остана в историята. Не знам. Не мога да кажа. Нито пък ме интересува, честно да ти кажа. Интересува ме да правя, да съм щастлив с това, което аз правя в момента. Знам, че няма да престана да правя и саркастични, и иронични неща, защото мисля, че има за кого да ги правя и мисля, че има доста фенове, които биха се хранили с кеф душ. Ние храним душите на хората. Едни обичат да слушат едни неща, други обичат да слушат други неща. Разбира се, да. И слава Богу, че е така, защото... Разнообразно да бъде. Да, не мога да се впиша в една рамка. Обичам да пея всичко. Обичам да пея сериозни работи, както съм пял на Тончо, Морис, Хайго, Краси. Обичам да пея и такива работи. Трябва да има от всичко. Не мога в една рамка да бъда. Не знам дали ще бъда запомнен. Да, с някои неща ще бъда запомнен. Вероятно с Обич за Обич. Голям хит. Наистина. Това е класически хит. Когато не мине време, може да се види, може и... Времето ще отсее. Времето ще отсее, да. Това е единственият, в крайна сметка, съдник. Имаме въпрос на екрана, който ще изпишем в момента от наш зрител. Това е Тодор Величков. Здравейте, бих искал да попитам господин Неделчев дали посещава родния си град Русе и защо не е
емигрирал да се развива в чужбина. Поздрави! Виж, два готини въпроса. Значи аз съм един от бунтарите и непрекъснато съм ходил и съм се връщал и ходил съм се връщал през всичките тези години. Първото ми излизане беше в Италия през 92-а. Там работих в нощни барове с момичета на консумация, след което две години и половина живях в... Момичета на консумация, сериозно? Да. Консумация в нощни заведения, прави компаньонки, танцуват... Които правят... Не, проституция. Не. Да, точно това исках да... уточним за нашите зрители и за мен. Консумация е смисъл, прави компания и танцува на част от клиентите на клуба. И всъщност те консумират шампанското, знам, че Да, там бутилките шампанско, особено Марково е на цената на... И 300-400-500 евро може да струва една бутилка. Може да откупи едно момиче за цяла вечер и да бъде дори с нея извън заведението, но в никакъв случай това не е проституция. Uh-huh. Живял съм в две години и половина, имигрирах в Южна Африка, в Йоханесбург. Там издадох албума си с Polygram. Аз съм единствения български изпълнител, издал албум с Polygram. Не знам дали знаеш. Три години контракт имах с Polygram. Знаех за Южна Африка, но не знаех, че... Имам албум. Контракт с Polygram. Имах договор от 1997 до 1999 година. Как се случи това? Там на място или в... Да, отидох просто там с един приятел българин. Да, в Йоханесбург. Да. Бях запознат с продавач на дискове в магазин. Той ме запозна с бъдещия ми продуцент Ян Босерт. Отидох на прослушване и така той много ме хареса. Дори пях в 9 сутринта песен на Стиви Уондър, подарих му даже мои албуми. Той беше много впечатлен и след 3 месеца ми се обади да подпишем договор с Polygram. И така издадох албума си 98 година Grande Amore. Голяма любов. Така че след Йоханесбург отново се върнах тука, се прибрах в България. После Канарските острови, в Испания. Ти непрекъснато пътуваш. Место чисто географски, а може би и свързано с хора и с приятели, където много би искал да се върнеш? Да. Отново да отидеш. Къде е това? Това пак е на Канарските острови в Испания. Това е място, където най-много ми е харесало и много искам да живее там, дори да си купя едно апартаментче, да си живее до края на живота, честно да ти кажа. С какво те привлича и те впечатлява? Климата. Там няма студ. Там всичко е пролет и лято. Така? Там температурите не падат до под 20 градуса. 22 е през зимата. Освен това е много... Освен климата? Да. Все пак само с климата не може да се живее. Морето умирам за океан и плажове. И там има прекрасни плажове. Прекрасни. Много спокойно се живее. И много ефтино. Там едно кафе ти е 1 евро. Да. Тук е по-скъпо даже едно кафе. Да. Много екзотично камене. Там са вулкани, вулканични острови. Обаче има нещо във въздуха, което като отидеш един път на мой остров Лансароти и искаш отново да се върнеш, и отново да се върнеш, и отново да се върнеш. Просто голям кеф е. Да се станеш сутрин и да видиш слънцето как пече, и да ти запеят някои славиче, някои папагалче и така нататък. И да си седнеш на централния булевард, да си пиеш кафенцето и си казваш, това е живота. Добре, а когато няма туристи, не е ли малко скучно? Да, това вече е депресирано. Mm-hmm. Както в момента аз държа връзка. То си ти кажа, защото не спомена за хората, а пък те са сигурно доста важна част от тази емоция, значи, на острова. Да, имаш приятели. Да. Без приятели иначе... не се живее. Аз приятели имам много. Чужденци и в българи, артисти, които и в момента са там и живеят. В момента е много депресивно там положението, но всичко ще се промени. Да, сме оптимисти. Един ден всичко ще се промени и отново ще се влее живота навсякъде по целия свят. То не може да е вечно, тая цялата ситуация. Надявам се, стига да е по... по-бързо да премине това, защото пък някои мрачни прогнози, сравнявайки го, да речем, с испанския грип, отиват до 4-5 години период на въздействие. Четах някакви такива драматични
депресиращи материали във Фейсбук. Не им вярвам. Не, четеш, моля ти. Добре, да видим какъв въпрос има от зрител към да теб. Това е от Петър Ковачев. Кои са вашите кумири в музиката? Благодаря. Ами, аз като излязох още в българската гилдия на времето, 87-ма година почнах да записвам първите си песни, тогава си ме нарекоха българския Стиви Уондър, защото аз много имитирах, не че имитирах, аз много съм се учил от Стиви Уондър. И така си, много колеги си ме наричаш и до днеска. Нищо, че младите ме знаят като икебаната. Стиви Уондър ми е кумира. Много съм се учил от този изключителен музикант. Той е роден и на твоята дата, 13 май. Да, на 13 май. 50-та година. Да. На 70 години стана. Просто уникален музикант. И не само той. За мен негърската музика ми е дала много. Много съм се учил от R&B, soul, изпълнители, фънк, джаз. Аз слушам много джаз FM радио. Mm-hmm. Дано да не е реклама това. Не, нищо. Това е споделено в разговор. Слушам всякакъв вид музика също, за да се развивам. И Стиви Уондър, един от тях, има и други изпълнители, Джордж Бенсън, Earth, Wind & Fire, Реджина Бел, Пати Лабел. Джордж Дюк, Стенли Кларк. Т.е. толкова много умирам за тази музика. Пял съм тази музика с първите си групи тук в София. Умирам за такава музика. Има някаква особена емоция в този фанк. И ти обичаш тази музика. Аз също много обичам. Правя такъв албум. Два албума вече направих с един страхотен китарист Константин Джамбазов от Варна. Точно такава музика направихме и го издадохме в Япония. Сега в Япония издадохме последните си два албума. В прогрес и в рок. Точно такъв стил музика направихме, като японеца Коджи Фукита, благодаря му. Той ни издаде албума. И сега правим втори албум с точно такава музика. Разбираш ли, това е музика за душата. Много обичам такава музика. Да, особено вече в малко и по-електронни неща, които понякога се добавят към брас секциите. Като каза Earth, Wind & Fire, се сетих за фентази, за това изключително парче. Те са толкова много. Те са толкова много и... Значи сме на една и съща вълна. Да, това е такава огромна вселена от... А в тези години тук какво свирите и... Какво пееш и какво свирите, какво излиза от така наречената ионика от парк хотела, този клавирен инструмент, който свири по определен много характерен звук, който и големите рок-банди използват в... Всичко свирихме. А това е Пламен Велинов на иониката. Това е. Така ли? С него бяхме в казармата, с Пламен Велинов. Ето го. Виждаш го? Да. Това са другите членове, които не са известни, но Пламен е известен до ден днешен. И ами какво? Ние свирихме всичко от българска музика, поп-музика до италианска, унгарска и западна. Всичко се свирише. Дори имаше... Унгарска. Имаше и сръбско. Асата дио. Да. Асата от Горещ вятър. Естествено, това са от филма. Много ни викаха навсякъде. Песен. Навсякъде ни викаха. Свирили сме по свиня комбината в Елхово. Навсякъде свирихме. Целият район, всичко. Просто останах... От казармата. Да, ти си служил в Елхово, така ли? В Елхово. В тази, за по-младите ни зрители, така наречения триъгълник на смъртта. Там е... Елхово-Грудово-Звездец. Там бях аз. Много се сериозни поделения с... Къшишкия пол бях. Да. После бях в свързочния заради музиката ми върместих. С Пламен. Добре, че беше музиката, че... Музиката малко ви спаси от кашемерията, от танковете, от бягането, от тежкото упражнение. Не знам как щях да преживее там. Просто не знам. Моята душевност нежна. Да, нямаше да може да... Не знам, спасихме се по някакъв начин. Добре, дават ми знак колегите, че имаме и въпрос, но предлагам да го оставим за след малко. Тук... Първата ми група. С първата... В София... Андрей Петков, барабаниста, той почина миналата година. Данчо, басиста, Радия в Англия. Това е 85-та година. Хелиос се казваше групата. И първите ни части бяха тук в Бюро Естрада. После в Златни пясъци бяхме.
колко сме млади тук, просто не мога да повярвам. А тук вече е шоуто BG's, както виждаш. Да, това да, е първата да, ми информация да. От 2003 година с Стефан и с Иво. Иво е в Тенерифе, Стефан се ожени в Белфаст. А това е Боби, той е в Тенерифе, Николай в Ботевград, той е актьор. А с различни момчета съм пял в, на Канарските острови. Много, много голяма кариера, много по целия свят, с най-различни места са минали през сърцето и през душата ти, през гласа ти. Да. Много фестивали. За фестивалите ще си поговорим след малко. Ще се видим, уважаеми зрители, когато и вие ще продължите да си говорите с моят очарователен гост Деян Неделчев. Вие сте с вечерта на тази вечер. Ваш и мой гост тук в студиото на 7-8 ТВ е Деян Неделчев. Говорим си за фестивалите, за кариерата, за музиката, за въжделенията. Стигнахме до фестивалите и сега може би е момента да те попитам за един фестивал, който прочетах, че заедно с брат ти 2000-та година да. Сте били в Пхеньян, да, в Северна Корея. Какво е да си на фестивал Северна Корея, бе, човек? Ти направо... Да, ме... трета тука... награда взехме. Кажи, какво е в Северна Корея? О, ние уникално. Виждаме и знаем Ким Чен Ун, тези строевете, които върват. Какъв е? 20 години минаха тогава. Ами с моя брат бяхме поканени от двама акробати. Те живеят в Англия двамата отдавна. И Деси и как му беше името момчето, те ни поканиха и заминахме до Москва, летяхме. От Москва трябваше да съберем всички участници от цял свят с един самолет да пътуваме. До Пхеньян? Да, така беше. С един самолет всички, или два самолета бяха, всички участници летяхме около 9-10 часа до Пхеньян сме летяли. Посрещнаха ни като герои. Всички жени с едни розови рокли и такива. Да? Бяхме като... И знаеш ли кое беше най-интересното? Те бяха много интересни неща, другите. Не само едно. Да. Не отидохме веднага в хотела, ами отидохме да се поклоним на паметника на Ким Ир Сен. Тогава беше Ким Ир Сен, все още жив. Не, не беше жив. Той беше починал. Значи, Дадено той е, може би, да живата легенда. Ким Ир Сен е огромен паметник на център. Да. Трябваше да се поклоним от всички страни. И това е условието, за да влезете и да продължите. Да. Да. Много смешно ни беше на всички участници, че трябваше да запокланим. Да, да, това е ритуал, който не изпълните, няма участие, няма концерти. И отиваме концерти в един хотел, който е Пхеньян е разположен на една огромна река и от двете страни. А на един остров беше нашия хотел на 40 етажа. Французи го бяха строили, всички участници бяхме в този хотел настанени. Като изключим тази пропагандна част и онези ритуали, които трябва да се изпълнят заради строя, който е в Северна Корея. Имахте ли възможност да общувате с някой от публиката, да си говорите от очите на хората, които виждахте? Не. Какво забелязахте като усещане и като те са настроение? Много благодарна публика. Ние всъщност различните делегации пеехме в различни зали. Там има ужасно много зали. Най-различно. Огромни зали, не една. Ние, примерно, в България бяхме с Сингапур, с Пакистан и с още няколко други държави. По 5-6 държави си имаше, които си участваха в различни зали. Приемаха ли ви? Ръкопляскаха ли? Много. Викаха ли? Бяха ли с вас? Много. Те са много. Даже имаме в YouTube има запис от тези участия. Да. Хората може да видят. Да. Ние три песни изпяхме с брат ми и после си взехме статуетката. Това беше 16-ти пролетен международен фестивал на изкуствата, така се води. 16-ти пролетен международен фестивал на изкуствата в Пхеньян. Пхеньян на английски означава Пьонгянг. Не на английски, ми... Произнася на Пьон. Пьонгянг. Такива неща видяхме там, където няма да ги видиш. Хотел, който не беше построен на 100 етажа, като пирамида. Той сега вече е построен, този хотел. Това е 2000-та година. Манифестации невероятни. Хората ни се радват от всички страни. Гледахме как се чистят паметници с веро.
Ти не си виждал как се чисти с веро паметници. Да. На ръка. Но, а сега дали го има този фис? Дали има 36-то издание, щом тогава това било 16-то? Не знам. Да, може и да го има. Ще проверим. Можем може да, и да го има. Не... Можем като запишем някоя песен с теб да отидам до Пхеньян. Да се... А, кипчен. Само да... Не, трябва да се позикаме с тях, защото могат някъде да ни... така, да ни поканят на по-дълъг разговор, от който да няма. Не всеки ходи от Пхеньян. Аз така е. Нека да видим, нека да видим въпрос от нашия зрител на екрана. Това е Милен Славов. Какво мисли Диян за дуета му с гъмзата, двама мъже и половина, и как се роди тази идея? Тук е момента, колеги, да пуснем малко откъси от този клип. Прекрасна песен. Когато бях поканен да представя албума си Дъртака 2012 година при Слави Трифонов, тогава дойде идеята Слави, понеже той много се впечатли, като му изпях там нещо на живо в съчките или какво, на испански, или му пях на английски, му казах, че ще запиша. Аз вече я записах на английски, има я в интернет. И той каза, бе, дай да направиш един дует с гъмзата. И аз викам, ами добре, ама да не е чалга, така му казах. Да, да. И той каза, добре, няма проблем. И естествено, песента се роди. Аз по това време живеех на Канарските острови. И той ми се обади след 3-4 месеца и каза, Диане, песента е готова. Казва се, два мъже и половина. Ще записваме еди кога си, кога можеш да дойдеш. Записахме, много съм щастлив, много съм доволен. Ето го видеото, което го направихме декември 2012. И пак съм с къса коса по това време. Се постригах, както и сега. Ами много съм доволен. Резултата е на лице, песента се гледа много и се много се харесва. Има балкански фолклор вътре, това не е чалга, но много хубаво стана и много модерно. Да, използването на фолклорни мотиви и Филип Станев написа текста. Да, и в и в балканските страни, пък виждаш, че и испанците, и французите използват най-различни теми. Даже в Франция и в Френска Каталуния, там, да речем, има дори цигански мотиви, които също се използват в... Те Джипси Кинг са, нали знаеш, практика, че са французи, да, да, не са испанци. Така е. Да, с... Доволен трябва ли да... сега нека да включим зрител от Австрия на телефона. Здравейте. Кой се обажда? Здравейте. Здравейте. Добър ден. Обажда се Ирина Иванова от Австрия, Виена. Фенка съм на господин Неделчев. Благодаря много. Бих искала да го попитам какви мерки полага за поддържане на тази хубава физическа форма и на гласа си. Благодаря. Да благодаря ви и аз за вашето обаждане. Поздрави на всички наши сънародници и приятели в Виена. Често ме питат... Благодаря. И аз благодаря. Често ме питат за това, как изглеждам, защо изглеждам така. Не знам как изглеждам, но мисля, че изглеждам добре. Сега, много ходя. Ходя по 10-15 км на ден. Защо? Защото ми харесва. Защото си прочувствам мозъка от лошите мисли. Защото е полезно. Не искам да имам кола, не имам книжка, но не карам. Правя упражнения вкъщи, физически. Лицеви опори, коремни преси и застягане на задните части. С годините човек устарява, нормално е. Правя го така, три дни прави упражнение, един ден почивам. Три дни прави упражнение, един ден. Не повече от 20 минути. Застягане на ден. Кога сутринта или може и вечер, аз съм нощна птица. Аха, аз съм нощна птица, особено вечер късно си правя упражненията и си почивам. Но задължително ходя много. Не пуша и не пия, да знаете. Това е на плаж, тук да, на плажа. Една приятелка ми дари един бански с поличка, аз реших да сложа поличката. Нищо да е, нека да имам майтап. Много е важно да не приемаш отрови, като аз не съм пушил никога. Защото това много пречи на гласа. Цигари ни едим. Да, много ми пречи на мен. Аз направих възел гласен миналата година.
3 години пеех в един пиано бар във Варна. Много пушеха там, независимо, че има закон. И трябваше миналата година да ми оперират по спешност в Военно-медицинска академия. Слава Богу, благодарение на доктор Дончо Дончев, всичко се оправи и аз не си изгубих гласа, нито височините. Това са моите колеги Веско и Ива, която много обичам, страхотна певица във Варна, която пеех. Много хубави спомени имам. Така че това е. Това е рецептата. Ям изключително зеленчуци, много плодове, сокове сам си правя. Обичам... А месо ядеш ли или избягваш? Ям. Ям и месо, но не толкова често. Също тестените изделия гледам да ги избягвам, особено през лятото. Айде през зимата може малко. Но правя си сам манджи. Аз си обичам да готвя. Обичам да правя най-различни салати. Например, обичам много червено цвекло. То е много полезно. Червено цвекло с моркови, с ряпа. О, страхотно. Може и на сок да си направиш червено цвекло. То изчиства кръвта страхотно. Тоест имаш някакви храни, които си сигурен, че върху твоето тяло въздействат положително и гледаш да приемаш тях, а за алкохола ти не пиеш. И пия само в компания. Примерно, ако се съберем някъде вкъщи или на друго място, мога да пия на една чаша вино. Уиски много рядко, по повод някакъв. Много обичам клиентите във Варна непрекъснато му черпиха. И кебана, какво искаш да пиеш? Викам, искам Но не се ли напиваш от много бързо, бе, човек. Това е... Леко, удря. Не. После отиваш туалетната и всичко... Държиш, добре. Сега имаме и... На екрана можем да видим въпрос от наш зрител. Провокативен въпрос. Срамувал ли се някога вашият гост, че е българин? Не. Аз винаги съм защитавал България, особено... Пак ще кажа. Българите сме даже по-големи патриоти от българите тук, казвам ви го. Когато става въпрос да защитавам България, съм я защитавал много пъти. В чужбина е много страшно. Там. Там трябва наистина да си патриот голям. И аз съм такъв. Не, аз по принцип не се чувствам даден. Смисъл, скривал ли си, че си българин, когато си бил на участие или не? Не, нали? Винаги съм казвал, излизаме BG's да правим, и аз казвам, ние сме накрая. Ние сме от България. Да. И сме горди да кажем, че България влезе примерно тази година. Това се го спомням много добре, когато влязохме в Европейски съюз 2007 година. Аз никога не съм крил това нещо. И хората ни ръкопляскаха, защо трябва да се срамувам. Аз дори имам такива песни. Българинът, имам такава песен. Господ е българин, още една на Иван Станчев е текст, твой приятел. Да, Иван Станчев, как е? С Панагюрище ходил ли си? Скоро не съм ходил в Панагюрище, но трябва да го посетя. Много го обичам Панагюрище. Невероятно зарежда този град. Страхотно, красив, възрожденски град. И понеже сме към края на нашият разговор, нещо зареждащо да кажеш на всички твои фенове, на хората, които изписаха въпросите към теб, които ни гледат в момента, в тия трудни времена. С какво да заредим душите си? С хубава музика, с любовта на нашите близки, приятели, събирайте се с приятели, никога не оставайте сами, винаги позитивно настроени, дори в най-лошите моменти, като тези, които, за съжаление, са болни моменти. И слушайте само хубави, и гледайте само хубави неща, за да се зареждате. Ние трябва да се зареждате. И много ходете, много вървете. Това изчиства мозък. Ментално, духовно. Лошите мисли просто ги изхвърлете. Не е нужно. Много лоши неща ни заобикалят, но просто гледайте да се заобикалите само с хора, които ще ви дадат хубава енергия и те ще ви зареждат. Това е. Благодаря много за тези хубави думи. Благодаря, че бяхме заедно. Сега ще се разделим с една песен по твое желание на Стиви Уондър, за когото стана Шур, една точно така. За няколко секунди ще чуем. Уважаеми зрители, благодарим ви, че бяхме заедно тази вечер. Останете с програмата на 7-8 TV. Приятна вечер, довиждане. I wish old memories could somehow disappear. Then
by miracle touched me.